Сави Сок. Здравейте! Аз съм Сави, ученичка от 12 клас и този канал е Сок. Ако сте любители на сладките неща или просто не можете да се нагледате на малките геройчета от Санрио, то сте на правилното място. Всичко това е изстискано като в един сок, който да може да утоли вашата жажда. Се получи. Всичко е изтискано в един сок, който да утоли вашата жажда. Всичко е изтискано в един сок, който да утоли вашата жажда, който да може да утоли вашата. Не, чакай малко, чакай малко, трябва ми още малко време, не. Чакай, моля.